И здравейте, приятели! И добре дошли в следващия епизод от нашото Survival Че, където нека играем с Удито. Много са кефа на това с двете ръце и бахтяката. И така, ще ви разкажа какво стана. Значи, след като спрях клипа, реших да си направя скриншота и всичко. И ако се чуете защо там на скриншота е нареден някакси така на рандъм, нали, самото злато, аз си го нагласих така, да не си помислите, че не съм читна да го сложате и разни глупости. Сложих малко от него така, понеже забравих да го снимам там. Аз искам да си го сложа като руда. И сега. Общо взето това е. Тръгвам с лодка. Стигам тука. И виждам цветя. И си казвам, това е Flower Biome. Не бавим се мамата от кеф. Разхождам се. Саплинг. Разхождам се. Виждам от любимите си цветя, от които след малко ще набера. И зад мене гръмна един изрод. И всъщност стои... Мале как е лагнало! Мале как е лагнало! Да фак? Що така лагва, бе? Ма тук лагва по-малко сякаш. И да, тая лодка още държа в себе си. Защо държа той грозното цвети в инвентара ми? Веднага се мъгаш. Айде, цветенци. Опа. Та да. Това е общо и един изрод зад мен е гръмна. Викам си, тук вече умрях. Но избягах. Аз нямам никакви брони. И странно кога ми се реджинаха сърцата, то аз всъщност тук-що, нали, като влязах в сървъра и то с грозния гръмна. И всъщност той тук го оформи нещо много яко като къщичка. Мисля тук да живея, знам ли? Не знам, яко го оформи тос. Ама точно до равина, не. Да, там има равин. Ма няма го експорвам. Защото сега не съм за експорване. А сега съм да събираме на цветя. Като малката цветарка. Да, това го знам от Хеван. Се призная, как ми се върти мишката, значи. Сега, имах няколко неща да казвам в този клип. Първото, което е, че не мога да щупя това цвете. Вече мога. Първото, което е, долу в описанието на този клип ще оставя линк към моят Twitch канал, към моят Twitch профил. И да, когато си взема малко по-мощен компютър, на който да мога да си изтегля OBS, също така и ще снимам, но не с OBS. Ами само ще стримбам с нея. И на този лаптоп просто ще си гледам чата и нещата. И общо взето ще играем с вас. И няма да се старая много да играя понякога с хора в стримовете, защото главно това на мен не ми харесва, защото няма да имам възможност да чета от въпросите ви. Въобще няма да имам възможност да ви обръщам голямо внимание. Както знаете. Знам защо лагва. Защото има гора и цветя. И понеже компа ми е дядо и той не може да зареди веднага чънковете. Тия семена не ми трябват. И става нощ перфектно. Обаче се чудя сега... Да, фак! Тук да не сме на Skywars, бе! Който и нещо по дяволите! Омага! Да не е нещо незаредено, или? Незаредило? Който и, бе! Вижте каква сянка фърля. Я да легна аз. По-хубаво. Виж го, слон за фиорганчето. Изведнъж насякъде. Монстъри. Къде ми е леглото? Майко, как го мразя този слак. Гледайте го, юргана още стои. Абе. Фък. Ей! Скелечо! Ела! Къв се че? Не, аз съм таковата! Аз е тъй, извинявай! Моля те! Мир! Ти чакай си, чатна нещо, така ще заплющя. Ще видиш от 10 ти са сглобили кокалите. Не.
Презареждане на чънкове. Бавно се презареждат. Но. Сега. Ето ми е базичката. Мисля и тук така да се направи нещо като базичка. Знам ли нещо? Едно нещо е такова. Да. Що не? Обаче да не ми заема много място в инвентара. Ще си сложа тази печка тук. Тези въглища тук. И този айрон ще си го изпека. Да, вижте ма колко съм умен. Еми дай ми след тук да живея. Той равин ще го покрия с нещо някъде към третият епизод, знам ли. Обаче искам първо да го експорна. Защото искам диаманти. Аз съм малче. Намеря ли стак диаманти, на никой не дам. Такъв съм си аз. Обаче тук има много дръвчета, което е хипер якото. Тия белите ги манайте. Луди съм, но си имам принципи. И тези дървета не са яки. Тук ще направя нещо като парк от дървета. И ще са толкова на брой, колкото ставате вие абонатите ми в YouTube. Аз за сега имам 2. Но, кой знае, може повече. Това зависи само и единствено от вас. Този равин много ме е страх. Няколко път, като се разхождам, ще падна долу и ще стане фейл. И така. Мисля, че имам някаква идея по това местенце. Малко ще поразкопаем тук. Ей така. Оф, много лагва. Тук. Айронът е готов. И разбира се. Как да копая с кирката? В смисъл? Долу в коментарите, ако някой от вас знае как да работи с това, което ми е в лявата ръка. Например, ако искам да ям нещо. Чакай малко. Ей, тук държа пиле. Ям ли го? Ще го ям! Ще го ям! О, бързо гладня. Огладнявай! Кирка. О, аз винаги в лявата си ръка ще се държа храна. От сега си го реших. Защо това дърво е така? Така де, вижте го. Аз не съм го отсяквал. Аз няма да сека такива дървета, те са много грозни. Ужас. Повръщаме се, като ги гледам. Обаче искам това да е по-така естествено. Знам, искам да е някак по-така да прилича на планинка. Не някакво, тук ми е посата, няма никой да влезе. Швайла. Не така. Някак си. Ей, тъй. Не знам. Не, искам да го направя някак като истинска базичка. Ето тук така малко. Ко направих, бе? Ко направих, бе? Не, всъщност. Ей, тук. Ей, тук знам какво да направя сега. Тук ще бъде сайт. Мале! Абе, че тъпите не зареждащи чънкове. Мислех, че парам някъде. Гледайте. Бе, ти ще ма изумиш от всякъде. Ето, все едно ще падате някъде. Знаете ли как се стреснах? Мале, той нещо ми изкара ангелите, буквално. Тук дръвче. И тук дръвче. Аз изобщо не съм добър в строенето и си го признавам. Аз съм пълен нуп на Майнкрафт. Не, всъщност е тук ще е дръвчето. И пак си мислех, че ще падна. Абе, какви сте ви, бе? Ето така. И сега, то аз ножица имам ли? Имах ножица, бе. Къде ми е ножицата, бе? The fuck? Къде ми е ножицата? Имах ножица? Не, нямах ножица. Странно мисля. Що имам някакво усещане, че имах ножица? Да разнам. Имах едно такова усещане, че имах ножица. Не знам. 1, 2, 3. Оу! Исках 4, не 5. Нищо.
Ау. То слаг, бей! То слаг. Кой ще го прави, не знам. Ако са трички или не. Неш. И сега тук отпред слагам от любимите ми цветя. Опа. Не. Всъщност съсетих по-яка идея съсетих. Ау, как се въртна мишката. Всъщност тук исках да дойда, да. Мерси, мишко. Веднъж да направиш нещо хубаво. Откакто съм те купил. Как да го измъртвира сега това? Сетих са. Иска са малко умто. Ви космос лечи. Да, мисля и тук да ми е базичката. Въобще не мисля в момента място, ако ме питате. Ама изобщо не ми се мисли място. Където живея. Ей така. Просто правя ей така, отгоре го запълвам с дърт и това е. Базичка! Още не съм мислил дали тук ще ми е къща, това ще ми е нещо като временна база, а после може да се разви до ранкът на къща, не знам. Обаче тая стена тук задължително ще е от андезит. И пода също ще си го пооправя. Всъщност тук ще живея, знаете ли какво? Да, тук ще живея, аз съм си луди и това е. Андезит! Ти да видиш. Ко ти искаш става, бе? Ау, бошке. Опа. Сега андезида. Бам. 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 Ей! Спря да лагва изведнъж. И пак почна. Ролбак има сякаш. Как ще има ролбак? То тук в сървъра няма никой. То и не е сървър даже. Това не е сървър. Това е синглплеер. Подът ще бъде от Cobblestone. Да, май. Не знам. Да, подът ще е от Cobblestone. Точно така. Обаче, за да ям, май не трябва да имам нищо в ръката, ли? Нали? Така трябва да бъде. Да, ето. Ето вижте как съм мърда. Пак имах чувството, че падам някъде. Ето, гледай, какво става. Май ще заспите докато гледате този клип, ама нищо. Так му ще съм преспал. Спането е хубаво нещо. То си вярно, де. Мет, малко да се опъна на стола си. Имам доста удобен стол. Ако ме питате. Обаче Cobblestone няма ми стигне, което е просто невероятно гадно. Ето пак. Ама защо слага по две, бе, тъпа мишко? Няма да слагаш две. Едно искам да цъкна. Едно. И така. Цък. Сега. Без да ми копаеш надолу. Ама защо не зарежат? Кому става на туз Майнкрафт, бе? Никога не ми е вървял така. Гадно. Знам защо е. Знам защо е всичко това. Това е от снапшота. Да, какво да правя? Да ям или да слагам блокчета, Малко тъпо се получава работата. Обаче като погледна нагоре, фреймовете ми се оправят сякаш. Herobrineът. Дали още го има? Или са го премахнали изцяло? Изведнъж се замислях за Herobrine, не знам защо. Сега изведнъж тук да се появи с една светкавица, представете ли си? Съвпадение? Не мисля.
Имам 6. Пак е нощ. Бързо леглото. Къде? Лягай да спиш. Така. В днеска съм на училище и тия клипове всъщност ги снимам през седмицата. Да. Перфектно. Тук мога да разкопая още малко. Искам още малко да разкопая. Не съм много богат на руди. Какво говоря, бе? Имам злато. Не съм богат на руди. Взех твърде много, обаче без това ще ми трябва доста. Е така, цък. Цък. Цък, цък. Цък и... толкова не са провали нещо. Няма да е то, нали? Да, готови сме! Уху! Готови сме с нашата база. И още нямам покрив, защото съм беден. Нямам покрив, какво искате, а? Вие имате ли покриви? Искам да ям от лявата ръка, никога не съм го правила. Кой яко! Ригна са простак. Ето кабам. Сам махай, бе, грозно, лале. Как може лалето да се ги сложили в Майнкрафт? Това е хипер грозното цвете. Не е хипер грозното, обаче мен има кефи. Сега. Мисля, не мога да измисля. За сега... измислих. За сега покривът ми ще е от дърт. Защото, както казах, това е временна базичка, но може и да е къща, не знам. Не, къща ще... решаваме, това е къща. Точка. Точка в въпроса, това е къща. Мале. Ще се спукам от лак. И падам. Сега. Това какво да го правя? Искам да го сложа някъде, ама къде? Трябва ми джунгла. Но едва ли има наблизко джунгла. Да знаете, това го оставам аз тук. Не е минал Herobrine да го остава. Значи. Че ти. Между другото, тук, като се разхождах, мернах някъде тикви. Не знам точно къде, обаче видях някъде тикви. И сега, между епизодите ще се върна да ги потърся. Сега, тук ще ми крафтинг тейбъл, да. Тук ще ми... Печките ми къде са? Тук ще ми печката, тук е един двоен чест. Къде да ми е леглото обаче? Тук ще го оставя където беше. То къде друга да е? Нали? Така тук. Две вратички. Две вратички. Един двоен чест. Сега. Тъй. Да, винаги го пропускам това. Що не? Тъй. Така. Окей, едно двойно честче е готово. Мале. Изхвърлих си дъските по дяволите. Нали е двоен, бе? Ви. Аз не го взех. Къл се иска. Така. Сега какво щех да правя? Да, врати. Забравям. Чакай, отзаде се слагаха. Тук цък. Тук цък. Ще ги държа отворени. Да влизат колкото си искат. Чудовища и грозоти и всичко. Свободно сте поканени в моят нов дом.
Това наистина си стана яко холмче, ако ме питате. За по-нататък ще си изкопая и други стаички, но за сега това ме устройва. Едната врата само отварям. И какво сега? На място на този равин ще се направи една река. Ама не. Не. Аз не мога да строя реки. Забравих. Ай-яй-яй-яй-йо. Ама тук няма никакви животни, което не ми харесва. Искам да се спалнат малко кокошки. Или прасенца, или какво че да е. Но ми трябва храна. Да, трябва ми храна. Я нека да поизпълня малко чигманти. Сега мутика не, мерси. Крави тук няма. Да бе, сега. Тръгнах да го правят и нещо. Но чепалка. Я да бягаш тук. О, диаманти. Да, диаманти. В този епизод няма да търсим диаманти, значи. 1 час 19 минути. No. Колко дълго стана клипчето? 21 минути. 21 минути време. Загубено време. 21 минути е загубено време. Това всичкото го изгубихме за простоти. И така, само да ми се пече... Кое да се пече? Златото. Какво друго да се пече? Объм се на стола. Ох, мале. Опънах се на стола и сега ми е 100 пъти по-добре. Така, сега. Тея саплинги ги прибираме. Цветята ги прибираме. Всичко прибираме. Шугар кейнса ще го засея. Ама не сега. Вълната я прибирам. Яйцата ги прибирам. Кой друго да прибера? Лодката няма ми трябва. За кой ми е лодката сега? Рудичките. Колко? Имам 7 по дяволите. Що не са 8, бе? Що не са 8? Искам да са 8. Една ябълка да си направим. Опа, фак. Грешното бутонче. И последното. Айде. Няма го чакам 100 часа. Аре, че имам и храна да пека. Айде бе. Цък. Храната ще я прибера. Ще се оставя само пилешкото. Ей така. Тая печка. Дали ще стои красиво, ако я сложа върху тая печка? Грозотия на грозотиите. Но понеже съм тъп, ще я оставя. То свърши тук. Окей, това тук. Да. И това тук. Хоп. Като цяло сме готови, май. Дърта го оставам. Не, някои блокчета ще ги запазя. И тия блокчета си ги оставям. Това си го оставам. В другата ръка си имам за ядене. Мисля, че нещата са ми подредени. Освен, ако забравя, си направя кофа. Разбира се. Що да не забравя да си направя кофа? За ко ми кофа? Не. Тя е най-тъпя айтъм в Майнкрафт. За ко ти кофа, бе, човек? Що ми кофа? Ако направя така. Отивай в другата ръка. Що не мога да си ги наменкам? Цък. И последното пиленце. Айде готово. След малко мисля приключвам клипа. Направихме си една хубава уютна базичка. Тук му вдигам левел 8 левел. Юху! Сега. Цък. И ето я и нашата кофа. Нашата хубава, приветлива кофа. Тук дали ще стои хубаво една табелчица? Холм тук, а тук е Луди. Беги. Не. Това е база. Никой не трябва да разбира за нея. Тя е тайна.
Чакай малко, имам идея. Ей, тия ще ги довърша догоре. Ще стои по-яко така. Ей, тия. Храсталачета. Още едничко само. Едничко ли взех? Що да не взема повече, нали? Изхвърлям ги. Някакво да правят в мене. Казах едно, то ми дай 4. О! Всъщност това е яко. Я. Така май стои яко. Тая тъпата мишка май направи нещо хубаво. За канала ми. И аз пък за канала ми. За епизодите. Така? Да, така стои яко. О, мерси, мишко, мерси, че си толкова бъгава. Че да се стоиш така. Еми, това ще е за нашите епизоди, дами и господа. Надявам се да ви е харесало. Цук. Нищо интересно не направихме като цяло, май. Горки, аз много съм злат. Много съм беден. Много съм зле. Очаквайте следващия епизод да бъде най-великият на света. Най-великият. Брат в кото. Чакайте. Имам нещо да ви казвам. Забравих, май. Забравих какво имам да ви казвам. Какво ще да казвам? Се тая. Ай, чао.